Компетентните органи в Русе по превенция на корупцията ще търсят иновативни методи за борба с купуването на гласове за местния вод през есента. Заместник областния управител Явор Янчев ги призова да направят всичко възможно да не се допусне създаването на условия за търговия с гласове и опорочаване на вода, както на всички избори до сега. Нека съответните компетентни органи да, както винаги, разбира се, но така и сега, да разнообразят, да намерят нови начини, методи във връзка с борбата с това вредно явление, което опорочава вота на нашите граждани и прави така, защото определени политически сили да имат превес над всички останали. И не само това, ами да бъде подменен вота на хората.